подкаст Радичков слуша на гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков, град Видин. Аз съм Виктория Светославова от 10А. Аз съм Виктория Соколова от 10Б. Ние днес сме водещи, а наш гост е госпожа Митова, преподавател и водещ на профил химия. Здравейте и от мен! Здравейте! Бихте ли могли да ни разкажете за съдържанието на профила ви? Предимствата на обучението в профилирана подготовка химия и опазване на околната среда е, че в рамките на 2 учебни години се изучават 4 модула, всеки модул в рамките на един учебен срок. Започваме в началото на 11-ти клас с теоретични основи на химията, след което тези знания ги пренасяме в рамките на втори учебен срок в 11-ти клас, изучавайки химия на неорганичните вещества. В началото на 12-ти клас изучаваме химия на органичните вещества и приключваме с метод за контрол и анализ на веществата, т.е. това е аналитична химия. От това, което чухте, не оставайте с впечатление обаче, че става въпрос само за знания и умения на теория, но и знания и умения и на практика. Не само това, че провеждаме лабораторни упражнения в лаборатория, но същевременно и това, че в часовете обръщаме внимание и търсим винаги връзката с практиката. Ще ви дам примери от последните месеци по теми, които работихме с учениците, изучаващи в 12-ти клас профилирана подготовка по химия. Учениците получиха отговор на въпроса защо по време на пандемията, когато непрекъснато ни насочвах от средствата за масова информация и ни препоръчваха да си мием ръцете с сапун най-малко 30 секунди, а това ще е ефикасно. Така че учениците получиха отговор на този въпрос. Изключително внимание отделяме на храните. Напоследък, разглеждайки например въглехидратите, съм напълно убедена, че няма ученик от профилираната подготовка да не може да си приготвя крем ни шесте. Или, например, разгледахме сравненията, предимствата и недостатъците на маслото и маргарина. Когато разглеждахме темата за витамините, ние обърнахме внимание не само за какво е полезен съответният витамин, насочихме вниманието към това каква е препоръчителната доза и какви ще бъдат последиците при недостиг или при предозиране на съответния витамин. Така че това са съвсем малка част от темите, по които работим, но непрекъснато търсим връзката химия, теория, практика. Страхотно е, че се наблюдава толкова много неща по време на обучението профила по химия, но какви са нашите възможности за кариера и кандидатстване след изучаването на профил химия? Аз се гордея, че почти над 90% от учениците, които завършват, изучавайки химията като профилирана подготовка, и продължават своето обучение, свързано по един или друг начин с химията. Разбира се, най-голяма част се ориентират към медицинските университети, изучавайки специалности като медицина, фармация, стоматология. Ще ви дам пример дори само с Софийския университет. Само с знанието от профилираната подготовка всеки един 12-класник може да продължи своето обучение в специалности като химия и английски език, химия и биология, защо не и педагогически профил, химия, компютърна химия, екохимия, да не забравяме инженерната химия. Това не означава, че само в Софийския университет се готвим само за Софийския университет, защото, например, в Нов български университет се провежда тест по общообразователна подготовка, който тест включва и обучение по химия. Така че възможностите са много, а дори може би ще се изненадате, но само с резултатите от държавния зрелостен изпит по химия може да се изучава география, социални дейности, геология, дори и туризъм. Разбрахме, че по-голямата част от хората, които записват този профил, го правят за да запишат медицина след това. Бихте ли ни казали с какво помага профилът за медицината? Да, моите усилия са насочени така в 3 насоки. Първата насока, най-важната, най-съществената, това е обучението, именно
Обучението в профилираната подготовка по химия в 11 и 12 клас изцяло покрива знанията, които всеки един ученик трябва да има, за да може да се яви на кандидат-студентски изпит, в който и да е медицински университет. Така че аз се надявам, че наистина тези, които завършват, изучавайки този профил, наистина са подготвени по химия. Втората насока, в която работя, това е да организирам среща с бивши възпитаници на гимназията, които в момента продължават своето обучение в медицински вузове, за да могат те да споделят и своя опит. И третата насока, в рамките на учебните часове организирам посещения в лаборатории. До сега ние посетихме лабораториите в медицински центрове в Биомед, медицински център Иван Рилски, а сега за тази година имаме и покана от Олимекс. Така че основно работим в тези три насоки. Чудесно е, че проявявате такива инициативи. Разбрахме също, че правите много проекти по профил химия. Можете ли да ни разкажете малко повече за работата ви? Разбира се. Аз ще започна с първия проект, с който започнахме. Тръгнахме от идеята в сградата на бившето военно поделение, която се намира до крепостта Баба Вида, и в момента там се провежда есения Видински панаир. Идеята ни беше тази сграда да се използва за възстановителен център за болни от COVID. Тръгвайки от това какво ни е необходимо, нали, каква храна, каква вода, всъщност ние стигнахме до извода, че след като се намираме съвсем наблизо до река Дунав, можем да използваме водата от реката. Но тъй като водата е замърсена, тя трябва да се пречисти. И за това нашата идея беше в това да създадем робот, който да се използва за пречистване на водите от река Дунав. Създадохме идеята, направихме финансов план, организирахме среща с ръководството на общината. Наистина спечелихме всички конкурси, в които сме участвали, но за съжаление на територията на цялата страна не се намери човек, техническо лице, който да ни окаже помощ, защото все пак това наистина е една идея на учениците. И аз изключително много се радвам, че в момента от Интеракт провеждат редица инициативи, с които събират средства и дано наистина да успеем да довършим до края този проект. Други проекти, по които сме работили: изследвахме състава на минералната вода в Слънотрън, създадохме видеофилм и аз мисля, че тези, които са го гледали, са убедени в предимствата на тази минерална вода, за съжаление, която ние все още не можем да използваме. Друг проект, по който работихме, от гума до нано, т.е. вместо да изхвърляме непотребните автомобилни гуми, от тях можем да произвеждем наноробот, който се използва за медицински цели. Аз няма да споделям всички проекти, по които работим, ще споделя само последните два от тях, а именно съвместно с учениците от профил география в 11 клас. В продължение на няколко месеца ние работим по темата за почвата. Предстои ни да представим крайния продукт. Това е изготвянето на сайт за почвата. Другия проект, по който съответно работим, е за изследване на микропластмасите в състава на въздуха. Така че това е само една малка част от проектите, по които работим. Междупредметните връзки са важни и мисля, че всички можем да видим, че вашите ученици са въодушевени да знаят и да учат. Но аз бих сменила темата и бих ви попитала малко за вас и вашият личен опит като преподавател. Аз съм завършила химия и физика, педагогически профил, вече 37 години работя. Наскоро се опитах да си отговоря на въпроса защо всъщност избрах химията. Да, за мен химията е страст. Да, наистина
с огромен интерес така проследявам всичко ново в сферата на химията. Давам си сметка обаче и това, че съм израснал в семейство на учители и че изключително беше приятно с моя баща, който също е бивш учител по химия, да спорим по въпроси на химична тематика. Разбира се, изключително важно, вдъхновяващ учител. Така че, като събера всичко, сега мисля, че мога да си обясня защо химията за мен е страст и тази страст аз опитвам да предам и на моите ученици. Разбрахме изключително полезни неща за профил и подготовката по химия в нашето училище. Получихме голяма доза вдъхновение от това, че споделихте какво е химията за вас. Смятам, че и по-малките ученици могат да се мотивират и насочат към природните науки, именно заради преподавател, който толкова много обича това, което прави толкова години. Госпожо Митова, имате ли нещо, което искате да добавите като заключение на днешния епизод? Да, искам само няколко изречения да споделя. На десетокласниците предстои избор на трети профилиращ предмет. Каквото и да изберете в гимназия с преподаване на чужди езици Йордан Радичков, във всеки един профил вие ще получите знания, вие ще научите нещо ново. Да се учиш, това означава, че все едно плуваш срещу течението. И ако спреш, течението те връща обратно. Така че учете се, продължавайте само напред и нагоре. Вие можете. С тези